Проектна седмица в Природо-математическа гимназия Иван Вазов, Димитровград. От 2 до 5 юни се проведе третата проектна седмица по проект «Иновативно училище». Представени бяха уроци от националната програма «Иновации в действие» с акцент върху интердисциплинарния подход и нови учебни модули. Началото бе дадено на 2 юни с отчет за дейностите през учебната година. Дигитални ресурси и сътрудничество. Фокусът на иновацията беше активно учене чрез създаване на дигитални образователни ресурси. Показана бе обновената училищна онлайн платформа с учебни материали, достъпна за ученици и учители. Изготвена бе и дигитална брошура от учителката Боряна Христова, отразяваща съвместната работа между ученици и преподаватели. Урок за Иван Вазов и патриотизма. 11 А клас представи интердисциплинарен урок с участие на учители по български език и литература, информатика и английски език. Темата «Искрите на родолюбието» включваше репортажи, преводи, софтуерни приложения и викторина, посветени на Иван Вазов и 80-годишнината от създаването на гимназията. Фолклорни области, дигитален пътеводител, учениците от клас 10 В, профил софтуерни и хардуерни науки, представиха 6 фолклорни области на България чрез мултимедийни проекти. Включени бяха теми от география и икономика, информационни технологии, български език и литература и физическо възпитание и спорт. Проектите представиха музика, носи, празници и предания от различните региони. Характерните движения са насочени към земята, в знак на почит. Простира се на север до река Дунав, на изток до Черно море, на юг граничи с Тракийската фолклорна област, а на запад с Северняшката. Обхваща административните области Добрич и Варна, които са част от Североизточен икономически район, и Силистра, част от Северен централен район. На 5 юни учениците от 11 Б представиха урок на тема «Немското в България според романа Тютюн» от Димитър Димов. Изследванията им разглеждаха икономическите и културните връзки с Германия. Представени бяха електронна книга и презентации за архитектура, мода и музика от разглеждания период. Унгария олицетворява външните политически и икономически сили, които влияят върху живота и съдбата на местните хора и индустрията, особено тютюневата. Като често местните герои са представени като творци на склада от независимост и достойнство. В Унгария е част от чуждата власт и господство. Интердисциплинарният урок по български език и литература, математика, биология и здравно образование, физическо възпитание и спорт, както и немски език, има за цел да почете паметта на Васил Левски по случай 152 години от гибелта му, като същевременно черпи от биографията му, за да упражни част от изучения материал, но и да разшири културата на учениците. Урокът е осъществен по националната програма «Иновации в действие» и е част от училищния календар. Урокът е включен в програмата по случай 80-годишнината на Природо-математическа гимназия Иван Вазов. Десетокласниците бяха разделени на 4 екипа. Един от екипите работи върху проектно базирана задача по литература и изследва образа на Левски в литературата от Възраждането до съвременната литература. 3 екипа работиха по време на самия урок. Като предварителна подготовка учениците трябваше да преминат през нормативи, скок от място с 2 крака, а данните от изпитването бяха съхранени за работа по време на урока. За целите на урока бе изработена и интерактивна карта, на която са отбелязани емблематични градове от живота на Васил Левски, а върху тях са поставени хипервръзки с всички презентации и задачи за урока. Самият урок започна с песен на немски език, която послужи като емоциометър за часа. След това ученик припомни с презентация основните принципи на генетиката, а след това даде генетична задача, с която 3 екипа да изследват генотипа на майката на Левски, за да проучат как апостола се е здобил с този така рядък генетичен белег. Това предизвика интерес и вдъхнови дискусия между учениците. След задачата по биология 3 ученички припомниха базови понятия от статистиката. На 3 екипа от 10-класници бе поставена задача да направят статистически анализ на данните от скока на място по физическо възпитание и спорт, който бе проведен като предварителна подготовка за урока. По време на задачата човек от публиката разрешава интерактивен пъзел. След подреждането на пъзела на екрана се появява един от заветите на апостола.
След завършването на задачата, първият приключил екип представя своето обяснение пред останалите. След интензивната работа на екипите с цел смяна на динамиката на учене, бе пуснато видео, в което десетокласниците с най-добър резултат от скока от място пресъздават лъвския скок на Апостола. Последващата задача на трите екипа бе свързана с 3 литературни произведения, за които четвъртият екип, изследвал образа на Левски в естетическата сфера, представя презентации. Така учениците прилагат анализа върху художествени текстове и съчетават историческо познание с интерпретации от съвременна гледна точка, което стимулира критическо мислене и естетическа чувствителност. Последващата задача на трите екипа бе свързана с 3 литературни произведения, за които четвъртият екип, изследвал образа на Левски в естетическата сфера, представя презентации. Така учениците прилагат анализа върху художествени текстове и съчетават историческо познание с интерпретации от съвременна гледна точка, което стимулира критическо мислене и естетическа чувствителност. Проектната седмица завърши с участие на ученици, учители, родители и преподаватели от други училища в град Димитровград. Събитията доказаха, че иновациите в образованието могат успешно да съчетаят знания, творчество и дигитални умения.